Здравейте всички! Кой съм аз? Аз съм Хейска. И знаете какво ще имам днеска? Днеска ще имам една много готна игра, според мен, която много хърмкаха играя. Така наречената Dying Light The Following. Играх малко, за да видя колко съм да. И затова ще почваме. Дальше интересно. Окей, това ще го скачам. Защото аз не съм се занимавам да гледам всякакви филмчета. Нека да започваме вече с истинската игра. Аз съм играл първата част, ама за The Following. Не съм я снимал на него. А, остава тук. Късите канализация. Тук е момче! Какво? Find the way out the sewers. Трябва да намерим път навънка. О май гад, какво е това? Бахте го сега. Като се играе, доста... Аре, бе, като се е залъж. Аре, бе, трябва да се обърша на стъпка. Опа, така. Така че съм малко. Не! Бахте, май гад. Ебай, сега пак не успееш и му сега. Lena, do you copy? Yeah, listen, your one-eyed delirious patient, he was telling the truth. There is a way out. Maybe what he said about people who don't turn is true. He died this morning, Kyle. The fever got him. Къде ги имам? Де? Нощта! Ай, кажи ми, я ви им инвентар. Какво си добат? Къде по-добре на това нещо? Lena? Lena! God fucking mountains. Ние трябва да отидем там ли? Затова ли е паднало така това дърво? То е паднало за нас, защото значи ние ще дойдем. И готово. Ема, ти на дърво или графиката е малко. Даже би казал доста по-добра от тази на... Пошка нету. Куда там?
Няма да има нищо бърн. Както не знам. Metal parts, baby. Ха. Няма точно. А, къде пак 28? Ето тук. Какво ще има? Дами и господа, моментът на истината е... Моля! И какво? The place looks occupied, more or less. What do you want? I need to talk to someone in charge. I'm from Haran. Oh, Louis Smart. Look, I don't know. I've got my eye on this thing. Hi, excuse me. I don't know anything. Look, could you just tell me where to find someone who does know something? Look for Jazir. He'll be inside the bar. Come on, funny. Need something? Are you the one in charge? I need some help. Talk to Jazir. What? Jazir? You hear me? I forbid it. Father, please. Can't we talk about this? No, no. End of discussion. Fine. Fine. Eski? Wait. Eski? What far? Excuse me. Not now, please. I don't mean to interrupt. I'm looking for Jazir. I am Jazir. But if you want food, we have only bread. No, no, I don't need food. Listen, I'm from Haran, and they don't turn... Oh. And yet... Why won't anybody help me? The virus is all over the city. People are dying. Lena, the... Get that car I told you about? I really can't help you. We don't speak with strangers. Защото ако не стане каквото трябва, всичко мога да се прицака. Добре, дами и господа, това беше първи епизод от Dying Light The Following.